Диаби и Будинов, за когото вече ви споменах. Междувременно първи съдийски сигнал на Николай Йорданов в днешния двубой. Две промени прави Илян Илиев в стартовата си 11-торка. Едната принудителна. Стефан Станчев напусна терена с травма при равенството 2-2 с Левски. Десният крайен бранител тогава получи разкъсване. В крайна сметка то се оказа по-леко от очакваното. Бързо е изпълнено то от Борис Галчев, който с диагонално подаване в предни позиции намира свой съотборник. След това първа възможност и ето го и първия гол. Крис Гади реализира в тази пета минута. Прекрасно се възползва Крис Гади от центрирането на Александър Георгиев. Много бързо се развие атаката на Септември и ето, че столичани излизат напред в резултата още в петата минута. Изпълнение на свободния удар от страна на Борис Галчев. Добро центриране след това на Александър Георгиев. Добре се включи и левия крайен бранител и тук неразбирателство между Пламен Георги Илиев за топката. Подаване към далечната града. Чисти там футболист на Септември. Александро Бенга, струва ми се, бе това. След това изстрел на Даниел Димов, ако не се лъжа. Попадна той обаче право в ръцете на Валентин Галев. Гледаме още веднъж, изобщо не се... Крис Гади задържа, има подкрепата на Здравко Димитров. Рикошет се получи там и сега пасът на Крис Гади към Здравко Димитров минава. Димитров срещу него е Витанов, задържа Димитров. Намира Крис Гади, който вече е в наказателното поле. Прекрасно спасяване на Макинджиев. В даден момент Алвеш игра с топката, но струва ми се преди това закачи крака на Жоржиньо. Още веднъж пък виждаме брилянтната изява на Благой Макинджиев срещу Крис Гади. Два безсмислени жълти картона отчитаме за футболист на Септември. И сега Здравко Димитров обаче прави резултата 2-0. Минутата е 41-а. Първо попадение за Здравко Димитров с екипа на Септември във втория му матч като титуляр. Ето че младият Здравко Димитров се отплаща за гласуваното от Николай Митов. Гледаме още веднъж дълго подаване в предни позиции. Тук интересното е, че никой от футболистите на Черно море не игра с топката преди тя да стигне до Здравко Димитров. Йон тича, за да проследи второто полувреме на двобоя. Петър Витанов, който имаше и жълт картон през първата част, е заменен с значително по-дефанзивни функции в сравнение с Мариан Огнянов. Е той. Очаква се от Огнянов да донесе нужната креативност в предни позиции за Черно море. Ще видим дали ще успее да го стори. Активни бяха моряците и през първите 45 минути. Това няма как да го отречем, но опитите им така и не сполучиха. Опитите им, разбира се, да... ...от страна на феновете на Черно море са за Мартин Минчев, който след малко ще се появи в игра. Нека първо обаче проследим какво ще стори Божилов. Разочароващо той стреля покрай вратата. Иначе добре се откъсна офанзивния футболист на Септември. Успя да набере Валентин Галев. И сега търси Борис Галчев. Галчев има пространство около себе си. Изключително спокойно действа капитана на Септември. И се опитва да изведе Крис Гади в предни позиции. Крис Гади сега шутира 3-0 за Септември. 58-ма минута. Крис Гади с второ попадение в срещата и прави резултата 3-0 в полза на столичани. Още веднъж какво направи Крис Гади? Там Атанас Зехиров не успя да противодейства достатъчно добре. Адмирации към Борис Галчев за това, което направи. Подаване на Илиев и резултата е намален. 69-та минута. Черноморе връща едно попадение благодарение на Пламен Димов. Много добро изпълнение на Георги Илиев. Добре поиска Черноморе. Още веднъж добро придвижване от страна на централния бранител. Успя той. Леко центриране. Божилов не успя да играе с нея. След това пак Божилов пробва късмета си и Валентин Галев улови. Обаче защита на Септември в тази ситуация. Здравко Димитров комбинира с Борис Галчев. Галчев видя чудесно включването на Крис Гади в дясно. Крис Гади има възможност да влезе сам срещу Макинджиев. Прави го и прави резултата 4-1. 83-та минута. Хеттрик за Крис Гади. Радост за Николай Митов и неговия щаб. Радост Крис Гади. Гледаме още веднъж много добро подаване на Борис Галчев. Капитана дори с болки свърши работата си. С по-слабия си ляв крак направи той паса. Оттам нататък вече за Крис Гади.
на един. Септември реализира на 4 пъти до момента. Здравко Димитров влиза в наказателното поле. Шпагат срещу него на Пламен Димов. И това е туспа. Срещу Макенджиев. Засилва се Чандъров. Прати Макенджиев в обратния ъгъл и прави резултата. 5 на 1 в полза на Септември. Дори отвъд добавеното време Асен Чандъров се разписа и оформи крайното 5 на 1. Прозвуча и последния съдийски сигнал на Николай Йорданов в тази среща. Разгромна победа на Септември насред Варна.